Това е легенда за прокълнатото съкровище на бакаджишките възвишения край село Чарган. Преди много години, когато нашите земи били раздирани от войни и набези, край днешното село Чарган се издигали високи кули и крепости. Легендата разказва за един велможа, известен като княза на Чарган. Страховит велможа, който владеел селата и хълмовите чак до морето. Князът бил богат до безобразие, злато, скъпоценности, дори римски монети и византийски корони. Но когато чул, че османлиите наближават, решил да скрие всичко на тайно място. Повикал най-опитните майстори от селото и заедно с стар гадател от Странджа намерили скрито място в самото сърце на бакаджишките възвишения, недалеч от Чарган. Издълбали дълбока пещера между най-стръмните каменни зъбери. Съкровището било заровено в съндъци, обковани от желязо и заклинания. Самата пещера била затворена с тежки камъни и прокълната. Князът заповядал никой никога да не я отвори, освен ако е чист по сърце и беден по джоб. След като съкровището било скрито, князът изчезнал безследно. Хората от Чарган вярвали, че сам се затворил в пещерата, за да пази златото си дори след смъртта. И до днес старците в Чарган разказват, че в нощта около Едньов ден, ако се качиш на бакаджишките възвишения, можеш да чуеш звън на виреги и ехото от стъпки по скалите. Казват още, че ако носиш със себе си 3 неща: шепа пръст от двора на черквата в Чарган, да те пази от злото; пояс сплетен от 3 билки; енювче, змийско мляко и чемшир, за да не те омагьосат духовете; къша и хляб, оставен на кръстопът, за да умилостивиш душата на княза, тогава пътя към съкровището ще ти бъде разкрит. Но само ако не си алчен. Някои казват, че има карта, нарисувана върху стара черга, скрита на тавана на най-старата къща в Чарган, а други твърдят, че след всяка буря камъните на възвишенията разместват пътеките и никой не може да влезе 2 пъти по един и същи път.